Romy, dzięki Ci tu, potrzebna, Twoja duch, i Ty może być za nich mówiła, za nich błogosławić, za nich celił, za nich odpędzić, za nich odpędzić. Gospodzi, chodzi, wiesz do nas, dać wieczór. Ojcze Święty, pogranimy u Tego od nas. Grzecznicy, i wątpimy, to nas powiedzi na rolę Cięcy, Mojny, pomiłowaj nich i błogosławieni. Amen. Już i serce i mojmy się do błogosławstwa zabrali. Tak, to jest tam mnogo rozliczna błogoda. Połama, zabrali mi do tych. Amen. Błogosławi, mojmy się, jaka mała zabojka, która jest bardzo wysoka temperatura. I celia, Gospodzie, pomiłowaj ja. To, że ty mojmy za kurama zabojka, za nejnata deszteria. Господи, помилвай ги, благослови ги, опази ги, защити ги. Амин. От антихристите, от тия лъжи учители, които им дават учтиви съвети. Бойка се опасява, че съседката се занимават на гьотничество. Ако това е така, ти знаеш, Господи, моля те да ги бронираш. Бойка, дъщерите, зетви, имуците, бронирай ги срещу клетвите на тия зачастивци. А те ги докарай до покаяние, защото ти не желаеш да погледнеш за една човешка душа, но всички да дойдат до покаяние. Докарай ги до покаяние. Притисти ги до стената и довличи ги. Господи, Магиосници, ти докарай ги до покаяние. Слава да бъде ни. Молиме ти, Господи, за тази сестра, която дойде при нас с рак на панкреаса, сега е заминал до Франция. Там се оказва, че няма никакъв панкреас. Благодарим ти, молим ти за защита, да й опадиш тия фармацевтични акули, които ще се опитат отново да я вкарат по болниците. Ние те молим да й защитиш, да я опадиш и да й дадеш мъдрост, да не вдига чум, но да се опазят. Ние те молим и за брат Мирослав. Господи, опази го от отровите на химиотерапиите и предай го от вяра, че само ти си, който можеш да му дадеш живот и че можеш да дадеш съвършено здраве и съвършено изцеление. На тебе да уповава, не на човеци, не на доктори, на нищо друго, но на тебе да уповава. Укрепи вярата му, Господи, слава да бъде нивито ти. Молим те и за тия младежи, за Николай, за Яков, за Давид, за Димитър, за Божидар и за другите, които искат да си намерят подходящи съпруги, да срещат подходящи жени, да създадат здрави християнски семейства. Молим те за бащата на Лора и майка й. Смили се, той е болен от рак, Господи, покажи милост, говори му на сън в нощно видение. Благослови го, помилвай го, покажи милост към него, Господи, ти знаеш как да направиш това, души святи, за да се покая и да бъде спасена душата му. Благодаря ти за зетя на моята сестра, който е пожелал да му се намери в Библия, да почне да чете Евангелието. Боже, благослови го. Благодаря ти за изцелението на сестра ми в събота, за около 1-2 часа тя всичко е престанало, температурата е станала, тя чувства добре, слава да бъде живите си. Благослови ни, помилвай ни с нас и от нас, стани души святи, изпълвай ни със силата си, молим те, Господи Исусе, ние да бъдем в Теб и Ти бъди в нас, както Ти беше в Отца и Отец в Тебе. Бъди ли до нас на това събрание, помилвай ни и благослови. Молим те, Господи. Ето коронавирус се развихря в България, над 1000 бройки за заразени. Ние те молим, Господи, да се смириш от нашия народ и да ни отървеш от този напъс, от този дявол, от този демон, който се сипа здравето и душите на хората. Моля ти, дай мъдрост и на нашите управници и на дарини. Мъдри управници, Господи, които да бъдат канали за благословение и от дарини,
от такива, които са богохолници и са канали за проклети. Молим се, благослови България, опази ни днес имало някъде катастрофално земетресение. Опази България от такива катастрофални земетресения, за да не ги надърши също и от катастрофални наводнения, бури, урагани. Молим се, помилвай ни, да дай мир и спокойствие в града, в който живеем, в страната, в която живеем. Благослови нашите брати и сестри, българи по лицето на целия свят, където и да са, пази ги Господи и помагай. Благодарим ти, моля ти със съвършено изцеление, разбратиха и цели краката и пръстите. Благослови, Божитаря Димитър, бъди с тях. Помагай правото. Благослови сестра Цецка и Антонет и Иво и семейството на Иво. Господи, помилвай ги. Молим ти за брат Васил, укрепи здравето и силите му. Слава да бъде времена ти. Милост, Господи, за всички Твои люди. Молим ти, Господи, за това уче 12 годишно. Никола, Господи, укрепи силите, здравето му, вдигни го от най-малко от това за Тебе. Една дума да кажеш, той се изправи. Изправи кръчетата му, Господи, да може да се изправи, да стъпи, да ходи. Зарадвай майка му, зарадвай баща му и сестра му. Господи, помилвай го. Слава да бъде небето ти. Мило за всички измъчени, молим ти за Розалия и за нейната дъщеря Кристина. Намри го този дявол, този демон, който хули името ти. Моля те, измъкни го от духа, душата, тялото и дома на Кристина и да напусне това жилище и територията на врагом. Замени го с дух на любов, с дух на кротост и въздържание. Развържи измъченото и тероризирано това момиче. Господи, благослови Владимир, благослови Лора. Вицели ги, благослови ги, ръководи ги, слава Тебе. Моля се, запазвай семейството, брат Тодор и неговите брати, благодаря семейство. Сестрата там от дъното, тази сестра и другата. Благослови ги и цели ги, Господи, помилвай ги. Благослови брат Христо, който във вторник вечер идва, там където е помилвай го, благослови неговите деца. Амин. Слава да бъде небето ти, благодарим ти, славим те. Молим ти за брат Димчо за съвършено изцеление. Ето той каза, че е добре. Дай Боже да е добре и за напред. И тая атака на лукавия да престане и да отстъпи от него и от неговия дом. Господи, молим ти да обади България от тия сатанисти, окултисти, антихристи. Обижава това ден на Хелоин и какъв е на мъртвите. Това не е български празник. Ние почитаме паметта на нашите покойници, но не може да се занимаваме с череп и кости. Молим ви се, опази децата на България, да не се уличат по този фалшив празник. Мъдро дай на учителите, мъдро дай на родителите. Господи, помилвай страната ни от ереси, от лъжливи учения, от изопачаване на Божието Слово. Благослови всички пастири, учители, свещеници. Слава да бъде небето ти, в Твоите ръце се оставяме поклон на святото ти име, свято Тройце. Един Бог в три лица, слава Тебе, алелуя, алелуя, амин. Като се молеше да бъде управлява събрание, виждам един конник с парадна униформа. Военен и коня седи по цели, той е на коня отгора. Брат и ангел. Освен това, за бащата на Лора, обичайте враговете, нахранете ги, напойте ги и така ще натрупате жал на глава си. Това е. Отнатен съм сърден, Божи мир разборен, от сърцето си вярвам в Исуса.
kazali smo prve. Žive, žive, smrta svoj pobedi. Žive, žive, Gospod kad se javi. Žive, žive, sa slava okraže. Което бях и приел, че Христос умря за греховете ни според Писанието.
че той бе погребан и че на третия ден възкръсна според писание, и че се яви на Кифа и след това на 11-те. После се яви на повече от 500 брати изведнъж, от които повечето са живи и до ден, а някои починат. После се яви на Якова, след това на всички апостоли. И най-после от всички яви се и на мен, като на някои изведнъж. Защото аз съм най-малкият от апостолите и не съм достоен да се нарека апостол, понеже гоних църквата Божия. Но с благодата на Бога съм това, което съм. И неговата благодат в мене не беше напразно, а повече от всички тях се потруди, ала не аз, а Божията благодат, която е с мене. И тъй, било аз, било те, като проповядваме, така проповядваме. И вие така повярвате. И ако за Христа се проповядва, че е възкръснал от мъртвите, то как някои помежду вас казват, че нямало възкресение на мъртви? А щом няма възкресение на мъртви, то е Христос не е възкръснал. Ако пък Христос не е възкръснал, то празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. При това, ако наистина мъртви не възкръсват, ние излизаме лъжи свидетели Божии, понеже свидетелстваме за Бога, че е възкресил Христа, когато не е възкресил. Защото ако мъртвите не възкръсват и Христос не е възкръснал, ако пък Христос не е възкръснал, суетна е вярата ви. Вие сте си още в греховете. Тогава и ония, които са умрели в Христа, са загинали. И ако само през този живот се надяваме на Христа, ние сме най-окаяни от всички човеци. Когато четеме разни книги, разни писания, трябва да съобразяваме винаги с символа на вярата и казват, откъде са вземали и са го нагласили символа на вярата. Ето откъде, от Словото Божие, че Христос умря за греховете ни според писанието и той бе погребан. И че на третия ден възкръсна според писанията. Нали? Ето тук се вземи някои части от писанието. И нали, говорихме в събота, някои от вас не са чули, може би, за това, че се проповядва и се говори, че за коронавирус, даже си изнезвали книги, нямаме нищо против професора, но и той е човек, и той е бърка, нали, коронавируса бил сътворен от дявола. А сега, ние вярваме в първия член, че казва Знак Отец, че Той е Творец на всичко видимо и невидимо. Всичко видимо и невидимо. И после за Господ Исус Христос какво се казва? Чрез Него всичко става. Всичко. Всичко. И коронавирус и всичко чрез него. Нема чрез дяло. Дяло не е поред. Точно. И затова, когато четем разни книжки, разни книги и тази книга ви да показвам, ако я имате. Христос, годините след Египет. Ан Рай. Това е разказано в Евангелията и нейни мъдрования. И тук, между другото, я зачетах, но тук стигнах и какво открих, че тя пише, че Мария египетска е сестра на Дева Мария. Не Мария египетска, а Мария Клеопова. А Клеопова е брат на Дева Мария. И кой излиза тук, че брат и сестра са се оженили? А Клеопа
И Мария Клеопова са мъж и жена. Да. А Клеопа е брат на Йосиф, а да, не на Делма. На Йосиф, и да. Тук даже той, тя говори от името на Исус. Исус казва, Вучо ми Клеопа, Вучо ми Клеопа, да, който е, нали, брат на майка му. Две лъжи. По-натам няма шо да я чета. Нали, другото всичко може да е вярно. И една сестра, като видя ето тая снимка тук, това е книга, която предлагам за прочит на всички християни, както и на онези, които не знаят нищо за Исус Христос. Една вечерна чаша. С надеждата, че Той ще оживее от стариците и под някаква форма. Край на кращата не е ли нашият Господ Христос, абсолютният свърхестественият герой, абсолютният аутсайдер, абсолютният безсмъртен Ан-Райс. И една сестра, и двака едни сестри дома, е видяла снимката и ми се обади по телефона и нощеска е сънувала. Тая жена е година на Антихрист. Може би ние си казваме, това нищо не е. Това е малко нещо, нали? Тази е сестра на Дева Мария, Ози, и тя го взима като основание с това, че в Библията пише, а там отдалече гледаха майка му и сестрата на майка му Мария Клеопова. Пише, един мил брат, нали? Пише го, бе, брат Петър. Ето тук пише Мария Клеопова е сестра на майка. Абе, брате, ти ако имаш две момичета, ще ги кръстиш ли Мария 1 и Мария 2? И двете Мария. Е как? Еми, не може двете да бъдат Мария. Те ги, тук ги наричат сестри. Ма те не са сестри, те са етърви. Те са жени на двама братя. Но тя Мария пък не е и жена на Йосиф, нали? Да. Тя е, той е превел, само да я, той е обручник, да я пази и да я защищава. Затова, кой го върши това? Братята на Исус, сестрите на Исус, Бойчото на Исус, Чичото на Исус, кой ги пише тия работи? Духа на Антихриста. И затова дали го пише писател, дали професор, дали академик, дали който и ще да е, приемайте го, че този човек е под влияние на духа на Антихриста, колкото и да е велик. Защото той чрез него лукавия си прокарва неговите лъжи. А колкото повече е издигнат един пастир, един учител или пророк, какъв ще да е, хората му вярват и затова дявола използва точно такива хора, за да прокара чрез тях някои лъжи. И ето ние говорим за възкресението на мъртвите. Също така са виденията, които някои отвърлят и казват как така се е явил Исус Христос, ами явил се, ето явил се на 500 брати отведнъж, явил се на апостол Павел. Кога? Ами там пред Дамат. Какво стана пред Дамат? Беше тръгнал да гони и да връзва християните. Блесна на светлина, освети го. Явил се на апостолите. Яви се на апостол Петър, когато помняте си там на ловеха риба. Господе, и той беше наклал огън, момчета, имате ли нещо за ядене? Яви се после отделно на 11-те, когато Тома го нямаше. Ако не му пипна раните, ако не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярва. И той се яви, дай си пръста тук, дай си ръката. И тогава Тома какво каза? Господ мой, Бог мой, блажен си Тома, блажен си, че ми видя и повярва. Но още по-блажен,
Они, които без да ме видят, са погазни. И атеистите казват, ето тук се използва един трик. Дали вие, които не сте ме видели, повярвайте и ще бъдете блажени. Но е така, аз знам, че който е повярвал в Господ Исус Христос е блажен. И затова ние, християните, сме най-щастливите хора на планета. Амин. Най-щастливите хора, защото ние имаме този мир, това упование в Бога, където и да си, в каквито ситуации не изпадне. Надяваме се на него. Дори пред смъртния час, пак имаме упование. Пак имаме упование. Докато един от тези какво очаква, няма да ме има. Говорих с един директор там, Алифия Колипанова. Ти го знаеш, нали? Той беше директор на училището в Маковце. Жена му беше учител. Жена му се разболя от рак. 20 години лежи бол. И му каза, Алифия, повярвай Бога. И отидаме да се помолиме за жена си. И той пиеше кафе там на площада. Каза, моят Бог се казва Тарви, не признавам никакви богове. И наскоро след този разговор жена му почина. Моят Бог се казва Тарви. Какво да правим с тия хора? Не може насилно. Не става насилно. Но по-надолу апостолът говори, нали, че това са реални неща, това те са ги видели, това, което са видели, това, което попитахме, казва апостол Иоанн, това ми говорим, това ние трябва да говорим на хората. Не да говорим, Исус е един добър учител, един, нали, такъв благороден, не знам какъв, защото това също е учението на Антихриста, че той е пророк. Но когато стане дума за възкресение, че е е възкръст? О, не, как ще възкръсне? Това не е възможно. Как ще възкръсне? Ние знаем къде отиват умрелите. А това е хитростта на лукави. Да се спънат хората и да не вярват това възкресението на Исус, а и във възкресението на мъртвите. Защото ето ние виждаме какво става. Ако не вярваме в възкресението на мъртвите, ние сме още в греховете си. Напразна е нашата проповед, напразна е и нашата вяра. А и апостолите казва, апостол Павел, ставаме лъжесвидетели. Лъжесвидетели на Бога, че ние лъжеме, че Исус не е възкръснал, а е възкръснал. Сега, нали, аз съм ви разказвал, имах такъв сън. Тия, които са учили богословията, не мислят, че всички, които са учили богословие, са там. Но Господ ми даде един сън, се намирам в Ала. Не го виждам, но някой ме води и ми казва, намираш се в Ала. Внимавай, наблюдавай какво става тук. И аз вървя така по някаква улица там, като улица нещо, ама беше всичко е като пустина, все едно се намира в пустинята. Прах и песен, и пясък. И виждам на едно време, на едно место, през една огромна сграда, като панелните палати, грамадна сграда, няколко дяволи, точно такива, които ги рисуват, с ругаво пашки, очи, такива грозни, събрали са се така в кръг и си говорят. И по едно време един от тях извика: Чакайте, идва един мах, който се е всъдил Христос. И те се разбягаха, а той легна в една канавка и се затрупа с пясък. Затрупа с цели. Ние си продължихме, дяволите се разбягаха. Апостол Павел казва да се всели в вас Христос. Как става? Не знам, за Словото Божие. Като четем това слово, като живее това слово в нас, като мислиме върху това слово, тогава Христос е в нас. Тогава Исус е в нас, Словото е в нас и ние сме в Слово. И ако това става в нас,
Тогава, каквото и да поискаме от Отца, ще ни бъде. Ако Словото живее в нас и ние живеем в Словото и според Словото. И тогава видяхте, отвориха се едни врати и видяхте ни като не знам такива в светло, в сини, като в сини, като сини цветове, но като сенки, сенки сини цветове, наредени като сардели. И той, който ме води, ми казва. Тук са затворени. Ония, които са знаели много неща от Библия, които са завършили семинари, богословски факултети и в библейски училища, но не са повярвали във възкресението. Ето, завършили са, знали са, учили са, но не са повярвали във възкресението на мъртвите. И какво пише тук? Ако не сте повярвали във възкресението, празна е вашата вера. На празно ходим на църква, на празно вярваме, ако ние не вярваме във възкресението на мъртвите. Ако не вярваме, че Исус е възкръснал. И тия, които вярват, ама те нали вярват, че Исус е пророк, нали вярват, че Той е много добър. Не ги ползва тая вяра. Нали, гледал съм, журналисти на Възкресение Христово обикалят, няма да казвам имена, разни политици, разни личности, публични личности и ги питат, вярвате ли, че Бог е Исус Христос? Вярваме. Ама вярвате ли, че е възкръснал? О, не! Това е легенда. Той е бил добър учител, добър философ и така нататък. Тия публични личности, прославени личности в България, не ги ползват тази вяра. Не ги ползва тази вяра. Ако не повярват, че Исус е възкръснал. Ама той е добър учител, ама той е, той е добър учител, обаче не го признавате за Бог, за Син Божий. Така че нека да се изпитваме и ние самите, дали вярваме, че Исус е жив, дали вярваме, че Исус е възкръснал, дали вярваме, че Исус ще дойде пак. На това Слово Божие, което ангелите казаха на апостолите. Галилея ли, какво се чудите? Той е Христос, който се издигна от вас. Пак ще дойде. И ние вярваме, че той пак ще дойде рано или късно. И ако само през този живот се надяваме на Христос, за да ни бъде добре, ние сме най-окаяните от всички човеци. Това е последното учение, което е разпространено масово по евангелските църкви, че благодарение на Христос на нас трябва да ни бъде добре. Трябва да ни бъде удобно. Не трябва да имаме проблеми. Нали? Не трябва да имаме проблеми. А ние ще говорим, може би, следващия път или в събота, ще четем от това колко апостол Павел, какви проблеми е имал и какви проблеми, през какви изпитания минават християни. И днес християните, ние не трябва да сме болни, ние не трябва да имаме проблеми, ние не трябва да сме сиромаси. Имаме един брат Данчо е в Швеция и вика, брат Петре, тук ако някой е болен или е беден, те читат официалните проповедници, че този човек е под проклятие. Че е под проклятие. А Исус какво казва? Винаги ще има между вас бедни. Той го. Не, няма да има, ние ще направим комунизъм, нали? Братство, равенство няма да стане. Бог ще допусне винаги да има бедни. И какво казва за бедните? Блажени. Какво става за страдащите? Блажени. Какво става с плачещите? Блажени. Блажени са, а горко на ония, които сега се радват, защото ще дойде време да се разплачат. Горко на ония, които са богати, защото ще дойде време да осиромашат.
И затова ние не можем да приемем тия това учение, а това учение е само за този свят. Това учение е само за този свят. Да бъдем богати. Какво става с тази? Сестра ли? Телефона извън. За всеки тия думи. Телефон. Телефона. И така, ние няма да се съгласиме само за този живот да се надяваме на Христос, но се надяваме и за бъдещия век и за бъдещия живот. Че Той ще ни защити и ще ни опази. Защо? Защото всички човеци до един сме грешни. И сега аз още изслушах и вчера оня ден, нали беше? Свети Йоан Рилски. Да, а? Свети Йоан Рилски. Свети Йоан Рилски. Неговия завет там го четеха в телевизията. Аз грешника, най-големия грешник, той е най-големия грешник. Е, Свети Йоан Рилски е най-големия грешник, па ние сме праведници, така ли? Нали? Моли да, кой може да каже, ние сме свети. Тото съм го слушал от някой проповедник. Брат Петър, ние сме свети. И ние сме като светиите. Те като светиите, бе, брат. За да станете свети, трябва да прославите Бога с живота си и с смъртта си. Да прославите Бога. А вас като са ви натиснали, малко са ви ботнали, или са ви предложили нещо и вие сте се огънали и сте станали информатори. Какви свети сте информатори? Не може. Святи информатори. И затова ние се надяваме на Бога. Тук, на земята, но и за небето. А тук, на земята, пред каквито изпитания да минаваме, когато тичаме при Него, Той ни помага. Когато от сърце викаме към Него, Той ни помага. И ние сме свидетели на какви ли не изцеления. Нали, аз съм свидетел на толкова много изцеления. Но сега напоследък, нали, се проповядва едно модерно учение, че Бог изцелява безусловно. Не е нужда да вярваш. Ако поискаш, Бог се изцелява веднага. Взимаш си изцеление. Вземете си изцелението, бе. Брати, сестри, вземете си изцеление. Обаче не е така. Това е лъжливо учение. Не може без вяра. Нали, аз съм от 50 години проповедвал, не си спомням Бог да е изцелил някой човек, който не вярва. Аз не вярвам и Бог да го изцелил. Не става. Това, което Бог иска от нас, е да повярваме, че Той е това, което е. Че Той е Божия Син и че Той е възкръснал. Ако не го вярваме, няма да стане. Аз съм свидетел на такива хора, са идвали дома от дома ми. Ами ти си имал дарба за изцеление, не имам никаква дарба. Дарбата е за Святия Дух. Вярваш ли, че Исус е възкръснал? Не вярвам. Еми, няма да получи изцеление. Е, как? Еми, е така, няма да получи. Ама аз ще да прилия Миланов. Той казва, че вярваш ли, вярвам, Бог изцеля. Ами иди да те изцели. И после, ето като иде, помните ли? Една жена дойде ви. Идвах при тебе и не получих изцеление. Ходих и при Илия Миланов и там не получих. Mm-hmm. Е, какво викам, ние с Илия Миланов ли сме виновни, че ти си болен? Еми, отде да знаме, как отде да знаеш? Ти си знаеш какво си ги дробила, какво си грешила, трябва да се покажеш, да си изповядаш греховете. Но това, което от нас се иска, да вярваме, да повярваме, че това е истина, че Исус е възкръснал. Но не може да стане и вярата, ако Господ не ни привлече към себе си. Нали? Всички ние сме блажени, защото малко стадо сме, защото Господ ни е привлекал към себе си. И какво каза Исус на апостол Павел, Петър, когато ми питаше: а според вас кой съм аз? Ти си сина на живия Бог. Блажен си, Петре. Симоне,
Защото не плът и кръв са ти открили това. Блажени сте вие тук, брати и сестри, защото не плът и кръв са ни открили това, да, че Исус е Син Божий, че е възкръснал от мъртвите. Че е възкръснал. За съжаление, по време на комунизма, аз ходех в Александър Невски, промахвах се, намирах. Той е отец Иван Михов Милан. Да, да. Излизаше и ми носеше покана. А това когато има Велик ден, да, на когато Велик, е, да, да, на Велик ден. И аз се промахвах там в Александър Невски. Но в Александър Невски имаше една редица, две редици. Нали, минаваш от тия две редици и те казват къде, защото идваха официални лица, там всички дипломати. Дипломати, представители, нямаше ги от това време от правителството, но дипломати идваха. И когато свещеникът се качваше горе на амвона, нали, горе, и поздравяваше народа, Христос възкресе! Отрадниците вика, къде е? Къде е? Ще го видите къде е. Защо го викаха това? Защото не са повярвали. Защото са атисти. Казали са. Нали? Може да вярват, че има и Исус Христос, имало такъв човек, имало, нали? О, обаче той си е отидал и край. И при мен идваше един полковник Александър Илиев от НСО. Брат Петре, аз съм твой пен. Идваше на друго. Идваше на друго. И по един работи в НСО полковник, ама цивилен идваше. Идваше там и ми се обажда телефона. Брат Петре, научи ли новината? Каква новина, бе? Намерили са, вика, костите на Исус Христос. Yeah. Къде ги намериха, бе, Сашо? Абе, намерили са ги близо там до това, до Йерусалим. И какво са намерили? Ме вика, един глезен с забит пирон там, в глезена ви. И това е крака, вика, на Исус Христос. Викам, Сашо, вярваш ли? Ема ето ме, пише го вестникът, телевизията съобщава. Ама това е лъжа, бе. Исус Христос е в тронната зала горе. Това е крака на некои богохолник, където е викал, разпни го и след това са ги разпънали там. Поред Йосиф Флавий, 200 хиляди души са разпънали, са ги избили. Тия дето са викали, разпни го. Обаче той казва, че е християнин. А вярва, че е намерен, нали, крака на Исус. Затова трябва да сме наясно. Нали, такива откровения, такива съобщения да ги отпърляме и да помним, че нашия Господ Исус Христос е жив и е възкръснал. И днес се явява където си иска. Знаете, за Иван Бабулев, че както си е стоял на пост пред партията в Петрич, изведнъж го огрява една много силна светлина и Исус застава пред него и му казва, Иване, вътре решават как да унищожат християнството в България. Ти трябва да им кажеш, че не могат да го унищожат, защото аз те взимам теб милиционера и те правя християн. И минава му, нали, по два часа е на пол. Влизат вътре и наистина дошъл някакъв от Благоев град. Инструктор. Инструктор, който им казва какво трябва да правят, за да се ликвидира християнството в България. Дават, на него му дават една тетрадка и той трябва да пише точка първа, втора, трета, а той нищо не пише. А си рисувал нещо. И като идва, вика там капитана,
взима му тетрадката, изкарва го вътре. Вижте как Господ нарежда. Господ паща и използва капитана, за да може да го изправи и да каже. Взима му тетрадка и вън да излезе напред. И вижте вън пред полицаите, милиционерите, пардон тогава. Вижте бе, другари бе, вижте. Ние взимаме решение как да се унищожи религията в България, буржуазните остатъци в съзнанието на хората, а нашия колега Иван Баболев си рисувал самолет. Да рисува целия самолет. Иван, е, ти защо не пишеш? Защото няма смисъл да пишеш. Как така няма? Еми, защото няма да стане. Кое няма да стане? Няма да може да унищожите религията. Е, как бе? Еми, защото сега, като стоях Исус да стана, вика пред мен и ми каза. Кажи, кажи им на тия, че ти взимам сега от милицията и те правя християни. Какво? Ти ставаш християни? Аз вече съм християни. И почват ходенето по маските, арестуват го и стига до министъра на, на МВР. Не помня как се казваш тогава, кой, кой е казвал. Димитър Стоянов може да е бил. А? Димитър Стоянов може да е бил. Друг беше. Както иде. И ме питат. Ама, ей, Иване, ти да не си заспал на пост? Ти да си сънул? Не съм. Не съм сънувал, другаро генерал. Застана пред мен и ми каза, няма да унищожите религията. Не се занимайте с тия глупости и не тормозете народа. Заказали са го там да сечат дървали, не знам какво. И пак някакъв отива от капитаните. Сме викали един камион и карат. Ще те оправя аз те. Аз ще те оправя тебе. Ще ти дам един Христос. Лъжеш, нищо не си видял. Видял съм. Видял съм го. Правете с мен каквото искам. И наседали сме ние. Той е наседал срещу мен. Ние сме така. Както камиона върви от посоката, а той е с гръб срещу нас и седнал и се кара. Ще ви оправя, ще ви оправя. И заръж вика шофьора на биспирачките и он е отзад, като се залете и като се удари в дъските там на молотовката и се вана за главата. И аз му вика, капитане, няма да може да го правиш. Не се занимай с тази. Защо? Защото аз ти казвам, аз ще вкарам затвора. Ти за лъжа искаш да ме вкарам затвора, но те, Господ, за истина ще те вкарам. Глупости! Минаха няколко години и го хванаха в някаква далавера и го вкараха в затвора. Това ми е разправа на мене Иван Бобулев. Обаче аз имах братовче, полковник, който беше заместник началник на КАТ. И той дойде у нас и баща ми, аз разправям на баща ми историята с Бахур. И баща ми го пита, Цветане, а бе некъв милиционер е погарвал гост. Верно ли? Той стана от толкова. Не е верно. А викам, що не е верно, ще скачаш от толкова. Що не е верно, не е кази, не е верно. И тогава, с Христо Влад, сед Ицо, нали ти го познаваш? Помниш ли? Фамилия ли? Ицо. Ицо бе. А? Коя фамилия? А, идваше на бачо Киро, Чернички. А, Чернички. Той почина. Сетих се, почина. Той работеше в железниците и той имаше право, нали, на безплатна екскурзия из Европа. За железниците бяха безплатни. И аз му казвам, дай сега да отидем до Югославия, ще минем през Югославия и ще отидем до Петрич да се срещнем с този полицай. Отиваме ние до Петрич в Югославия, до Струмица и оттам отиваме в Петрич. Обаче тия граничарите, къде сте тръгнали бе? Къде сте тръгнали? Еми викам, не имаме една стотинка, не имаме пари, къде да се връщаме сега?
Там, през Драгоман, там ще ми. Не можеха да мине. Ще седиме тук, като да ни пуснем. Отиха там. Какво носите? Нищо не носим. Носим една плоча, Котков и тоя, Руков беха загинали. Песента. И някаква песен, някаква сърпкина вече да пееше. И конфискували плочата. Викаме, хубаво, добре. Обаче мой братовчет друг па работеше при началника на митниците. Беше шофьор на началника на митниците. И викам, като има ножа, че ни вземаха там плочата на Петрич. И той ги е потърсил, е? И казал, дали са на войниците горе. Викам, що на войниците? Няма проблем. И ние отиваме в Петрич с Христо Лазар. Пуснаха ни. И отиваме ние там. Питахме едно момче. Абе, тук едни милиционери повярвали в Господ. Елата ще ви заведа. Заведе ли детето? Отиваме там. Нема никой. Затворено. На всекъде затворено. Отидахме до гарата, върнахме се, поседех. Да видим ми се влаквате. София, мисля, че имаше 7 часа влак, който тръгваше. И отиваме ние пак да ги видиме. Отиваме вътре, хората събрали в двора. Отварям портата на вратата там и един човек ме прегръща. Добре дошли, братя, идвате да поговорим за Господ. Но не така приемаме всички хора. Нека другите да говорят, защото ме обвиняват, че ги съчинявам тия работа. Нека други да говори. И жена му почна да говори, вика днес бехме на нивата, ние си помагаме. Вярващи семейства днеска са на една нива, утре са на другата, друг ден на трета. И са си заедно, и си копат, и си помагат, и на обед се молят, и си говорят за Бога, и вярващи все едно са на нива, трябва да са вярващи. Община. И както се молехме на обед, и баща ми, мъжа ми вика, виждам видение. Двама мъже идват към нас. Единият е рус, с сив костюм, а другият черна коса и с зелен костюм. Русия бех аз, но сега съм бял. Сега бех рус. Сега си по-рус. А? Сега си по-рус. Аз съм още по-рус от това. И той е Русия, казва, Иване, идваме при тебе да говорим за Господ. И обедвахме, починахме малко и почнахме пак да работим. 3-4 часа ли беше, Иван вика, чувам Святия Дух да казва, спирайте работа и заминайте за Петрич, защото гостите дойдоха. И ние спираме работа, идваме на шосето, дивите се доста далечко, спираме. И дава една молотовка, вика, спира и казва, ей хора, за къде сте тръгнали? Ми за Петрич прибираме, качвайте се да ви закарам. Влизаме, още сме тук в двора и мъжа ми ви, ето ги двамата, дето идват от гарата. Дето ги видех във видение, двама. И всички вика стоим да видим дали ще заминете портата. Вървите по тротуара, говорите си, стигате срана и ти отвори вратата и ти за това мъжа ви те прегърна и те прие като какво прави Святия Дух, какво открива. Но той каза, не всички така приемат. Ето ги тия хора са свидетели, преди няколко дни, една вечер, сме се събрали на молитва, молиме си и аз виждам видение. Един мой колега от милицията разговаря с капитана и капитана му казва,
Значи тая пилка отиваш при Иван и му казваш: Иване, аз повярвах в Господ. Идвам, за да ме наставиш в правия Господен път. И тъмън вика: Иван, разкажа видението и се тропа на вратата. Тропа се на вратата, отваряме вратата и идва неговия колега. И ние всички си смяхме. Те, а какво се смеете? Влизай да ти кажа защо. Кажи, защо? Какво е станало? Еми, Иване, аз такова повярвам в Бога и идвам да ме наставиш в правия път. Еми, ще те настава. И аз ще наставам. Ти си тръгнал в лошия път. Капитанът ти даде тази Библия. И ти каза да дойдеш тук при нас. И да се мъкнеш между нас. И да ни предаваш. И си решил да ставаш предател. А ти трябва да станеш християнин. Трябва да се покаеш, защото ще гориш в ада. Това е правия път. Друг прав път няма. Това е правия път. Иване, и той вика: назад и си отиде, да мина. Така че не всички ги приемаме по този начин. Не всички ги приемаме по този начин. И така, прибрахме се ние и разбрахме, че това е вярно. Исус се явил на един полицай, един милиционер. Исус се явява на когото си иска. Исус може да се яви на едно дете. На едно дете, здравка. Спокойница си отиде. Па 13 годишна е била, когато обаче имахме, вика, моите родители беха ме научили да имаме ние децата, да имаме такъв навик. Всяка вечер да не си легаме без молитва. Да не ядем нищо без да се помолим. Да не ядем нищо без да... Сега вика, тоя навик вече го нямам и аз вика, макар че ходя в църква. И една вечер бех застанала на молитва, около 10-ина годишна бех. Застанала на молитва, молих се и пред мен се освети, вика, и Господ Исус Христос застана пред мен. И аз го видях като дете. И като казвам на родителите: а, сънувал си, сънувал. Не съм сънувал. И баба ми вика: твоето момиче, ти ще повярваш, ще служиш на Бога и така, така и стана, крайна сметка. Така че Господ е жив. Това е нашето получение тази вечер. Исус е възкръснал от мъртвите, жив е, жив е, както и пеяхме тая песен. И когато имаме проблеми, да знаете, че Той е жив, викайте към Него. Господи, имам такъв и такъв проблем, помогни ми. Амин. Помогни ми, Исусе, и извикай към Него, не бой се. И ще видиш, че резултатът ще бъде на лице. Така, ако имате някакви въпроси по въпроса за възкресението на мъртвите, имате думата. Сега, в какви дела възкръсват, това ще го разгледаме следващия път. Но това е, какво е за нас? Тайна. Тайна. Как ще стане? Ами как ще стане? На мен са ми задавали такива въпроси. Добре, един човек се удави. Рибите му издадат тяло. И след това тия риби ги хващат. И човек си ги изярва. И частите от неговото тяло са отишли в рибите, после в други или пък други риби са ги изяли и така нататък. Как Исус ще събере частите от това тяло? Кости. Но викам, той няма да се занимава да събира частите. Няма да стане така, бе, хора.
Какво каза? Морето ще бъде от мъртвите. Бог от тия камъни може да направи синове на Авраам. Може да направи? Може. Може би това е Бог. И от нищо може. И от нищо може. И от нищо може да произведе. И кости да произведе, и плът, и всичко, и да ги произведе. Може, защото е Бог. Това не е човек. Когато задават такива въпроси, хората си мислят, че това е, нали, на времето брат Русинов казваше, много хора си мислят, че Исус е един немощен, вика, мъченик. Измъчен, учен, учител и така нататък. Бе, той е Бог. Той е Бог. Когато си иска, възкресява. Когато си иска. Една дума казва, момиче, стани, и момичето става, умрялото момиче става и възкърсва. И не само това, ами самите апостоли, нали, липали, това беше там, Сарна. Изплакаха и апостол Петър отиди и се помоли и тя възкръсна. Кой е възкръсна? И апостола? Не. Не, Господ е възкръсна. И ако тия хора възкръсват, както чуваме, нали, и сте гледали сигурно в Африка там един пастир, който възкръсна по времето на Понка е проповядвал, даже не са се молили за него. В Мазето. В Мазето. Мазето. Да. И така, че и днеска стават такива възкресения. Сега нещо казаха за някакъв нали, че са го, той може и да е възкръснал някакъв човек. Разказва се по телевизията, че някакъв доктор, те казаха бе, в Сливен и скоро казваха, че някакъв доктор е написал смъртния акт на някакъв човек, на някакъв мъж, и са го закарали в моргата и там пък тия от бърза помощ, не от бърза помощ, от тая агенцията за погребения, като отиши да го вземат, той е мърнал и се размърнал. Ами може да е възкръснал? Бил е в кома. Бил е в кома. Какво е бил, не знам. Ама доктора му е писал, той го е проверявал. Да, но лекаря и обвиняват лекаря. Проверявал го е. Той го е проверявал. Този човек да се молим за него. Неговата съпруга, милата му съпруга. Той заминава за Америка да работи като хирурзия. И без той да знае, урежда, разбежда се с него и става евангелска пастирка. И сега е пастирка, ако не се лъжа, добре. Той без да знае. И тя не знае, той ми е казал. Тя не знае, че техният син се е оженил в Америка и че има дете, момче. Тя нищо не знае. И излиза оня ден при този на телевизията. Благовест Белек. Благовест Белек. И той я пита как реши, нали, да служиш на Господ. Реших всичко да захвърля и да служа на Господ. Но той не казва кой е захвърлила. Зарезала си семейството, зарезала си децата и е станала пастир. И тя не знае, че има внук. Не знае, че има пастир. И го питам, еми, как така бе, как така уредиха пътя, нали, държавна сигурност да не направят, да я направят пастир. Заради баща е. Баща е биш партизанин. Баща е биш партизанин, а тя е пастирка и сега ще проповядва на хората и трябва да се говори истина. Къде е синът ти? Не знам. Имаш ли внук? Не знам. И какъв съвет ще дадеш на жените? Да си зарежат мъжете и да станат пастирки. Какво е това? Духа на Антихриста.
Това е духа на Антихриста. Да се нарушава Божието Слово. Ама викам, бил ли си я тървозя, бе ли съм, бе, нищо не знам. Нищо не знам. А това е тиратия. И сега, понеже и други случаи има, колко знам брат Христов, по същия начин не разбере. Той отива да си взима някакъв документ в общината и му дава документи, там пише разведен. Той чакаме, аз не съм разведен. А, не е разведен. Без той да знае. Какво е това? Какво е това? Каква е тази държава? Без мъжа да знае, без жената да знае, развод. Има един начин да ги развежда. Ако психически не са добре, ако са болни от шизофрения. Но може ли този човек кара тир из Европа и да е болен от шизофрения? Но ето това е, такива са. Затова ви казвам, внимавайте с тия пастирки. Внимавайте с тия пастирки. Да. Нарушават Божието Слово. Има Божие Слово, което пише, ние го прочетахме, нали? 14 глава от първото послание към Коринтяни, миналия път. Не позволявам на жена да получава в църква. И ако някой има Божия Дух или е пророк, ще разбере, че това е заповед от Господ. Това не е заповед на апостол Павел. Това е заповед от Господ. Жена да не, да не получава църква. Но пастирки много се навъдиха, даже епископки, някоя па била епископка станала, сега чакам някоя патриархка да стане. Да. И така, кажи брат. Ще добавя само, че те са обикновено много чаровни, добре облечени и да. Така се вмъкват под прикритие за тези, които още стъпват във вярата, нали? Да, не са повярват. Да. Аз друго исках да попитам за Възкресението, че е празна нашата вяра, ако не вярваме. Всъщност, ако Исус Христос не е възкръснал, това означава, че Бог Отец не е приел Неговата жертва. Да. И той не е възкръснал и не е всъщност... Няма спасение. Няма спасение. Няма. Това означава. Това означава Възкресението. Да. В Стария Завет някакси не съм имал дълбоко време да го търся, ама сигурно го има, че това ще е Месията, не, че той ще е възкръсне. Има ли го в Стария? Има. Сигурно има. Стария Завет е малко завуалиран нов завет. Всичко е за Исус Христос. Тоест, че ако не е възкръснал Месията, не е нашия Месията. Загубени сме, край. Ако Исус не е възкръснал, загубени сме. Се надяваме само на този живот, сме да ухайваме. Ама не по тая причина трябва да вярваме, че е възкръснал, а защото самите ние сме свидетели на всичките негови чудни дела в нашия живот. В нашия живот, на всеки един от нас, промяната в нашия всичко. Живот. Това, което ми е разказвал бабулен, през какви изпитания е минал, как са го заплашвали. Аз ви казах за този капитан и къп е бил, който ме е казал, аз съм карал за двора. И знаете ли какво стана? Него го вкараха в затвора. И аз минах по същия път. Какво си? Ма? Николов ли беше? Кой беше? Майор Николов. А, така, затвора. Той ми казал, аз на теб съм ти приготвил 7 години затвор. Аз си помних, че бабулек беше казал на неговия там, дето му е приготвил 5 години затвор, че той отива от затвор. Викам, затвора не мога да оплачите, нали затвора ще ми осигурите. Квартира, отопление, осветление, храна, облекло. И аз викам за това работа. А па там ми е сигурно. Е, няма да ме е много уютно, но ще търпа. Ще видиш. И нали, разговор е по-дълъг. Там викам, защо ще ме вкарате в затвора, защото изцеляваш болни без да си назначено от Министерството на здравеопазване. Дори да си завършил медицина, нямаш право да изцеляваш болни. Викам, аз не съм изцелил човек болен от хрема.
Е, кой ги изсера? Е, тая Цветанка от Герман кой се? Викам, Господ е се. Какъв Господ бе? Нема Господ бе. Ти си изсерил, ти си екстрасен. Викам, не съм никакъв екстрасен си, никого не съм изсерил. Никого. Добре, хай. Колко години за това, че изсерам? 2 години. Друго. Проповядваше религиозно омраза. Каква религиозна омраза първо? Къде съм говорил против християните или мюсулмани? Как не си говорил бе? Ти си говорил против Ванга, че тя е лъже пророчица. Ми такава е, викам, да не е светица. Ама нямаш право да говориш, ама аз трябва да кажа на народа, нашия народ, да не ходи там, защото се натоварва, защото не може 2 години за пропадане на религиозно омраза. Друго. 5 години, 3 години като служба на чужди разузнаване. А какви чужди разузнаване? На кое разузнаване работя? На англо-американско. Викам ви сега. Аз па не познавам нито един американец и нито един англичанин. Не познавам. Знаеш колко лесно ще те запознаем с някой американец? Некой американец. Само да говоря. За това ми пива, а мое да ми запознаете. И какво става? Не ме вкараха в затвора, обаче минават 1-2 години и идва дома Томи Караколев. И ми носи един вестник стандарт. Ма станаха това, дойде вече. Събитие. Да, събитие. Стандарт. И на 2 страници, да ги разбори така, отгоре долеги скупи. Майор Румен Николов е осъден на 5 години затвор за дейност против държава. За дейност против държава, ето аз си говоря пред Бога. 7 години затвор, а некога осъдиха 5 години затвор. Е, имаше един брат Иван, той му е роднина, идваше на Булина Ливада. Не е Калоян? Калоян, той му е някакъв роднина. Той е комунист. Той е бил Централния комитет на партия. Да. И казва, е, осъдиха го, вика, ама той си е на село. На село си кара, вика. Ама той може да си кара къде ще, но е осъден, нали? Ще те караме за това. Ето, това прави Господ. Сега можеш ли мен един мърляч там, един монтьор, нали, да ме разкарва това да правя, това ще направя, но това ще направя и нищо не мога да направя. Защото Господ ме пази. Защото Господ е жив и ме пази. Възкръсна. Той както иска да кажи. Аз искам да благодаря на Бога. Миналата седмица, някъде към 1:30 през нощта, както спах, усетих много жестоки, много силни болки в десния крак. Ама така ми болеше много. Беше и Митко дойде, почнах да се моля. Виках, молих се и слава на Бога, Бог ми примахна тази силна болка и ми успокои. Благодаря на Бога, че се грижи за мен. Слава на Бога. Друг, някой да прослави Бога. Ами, аз се сещах за мои събития различни и си казвам, така излизайки с голяма скорост, това беше планински път. Казал съм го на братя и сестри, но просто се сетих как скоростта ми беше подходяща, защото долу то беше най-пролетно време и отъпкан сняг и пясък са слагали да не се плъзгам, а то пясък, лед, всичко това е все нестабилна основа за пътуване. Но много е лошо и усетих, че от единия завой излизайки колата почна да е нестабилна. А в дясно имаше една много дълга такава канавка, която обаче е зидана канавка.
А не е земя само изкопана. Така зидаме канавка и викам там ще се изпочупят болтове, всичко долу по предницата. И тръгвам малко наляво, обаче усещам, че не може да се овладее, даже не трябваше да пипам спирачката въобще. И вече в следващия момент забелязвам, то пък там няма мантинела, забелязвам, че тръгва колата на така. И в този момент само се обръщам към Господ, нали, защо стигнах до това положение. Аз разбирам, че причината е в мене, защото аз бързам и това. Въобще не разбрах колата как се обърна в обратната посока, защото тя тръгна да се търкаля през таван. Обърна се на обратната посока и застана, а надолу имаше 30 метра и морени отдолу, такива каманаци, едри каманаци, на две брезички. Отпря се ей така, в същото положение, все едно, че е вървяла, пътувала, ама около 7-8 метра от пътя надолу. На тия брезички така се подпря и аз се измъкнах. Усещах, че всеки момент може да падне надолу. Измъкнах се, едва успях да извадя ключа и щупих се стъкла, всичко, нали, се щупи, но тавана си стои. Не е смачкан съвсем додолу. Имаше възможност през прозореца. Тук е стръмно много. Аз направо от прозореца излизам върху земята и се изпълзах нагоре. А този, заради когото аз тръгнах да търся начин да спирам и едва той пък идваше отгоре да не го удари. Той е какво стана, жив ли си? А викам, жив съм, а това тук. И с един кран я извадихме тая кола оттам. И тя си тръгна, нищо друго и няма. Само дето е превъртяна така. Обаче това Господ го направи да се обърне в обратната посока. Защото аз като тежа, от другата страна тя ще тръгне надолу и ще падне. А от тая страна, от към хълма, както е стръмното, тежестта фактически е стабилизира. Измъкна е и краниста, вика на един мъж, който го бях помолил да дойде да помогне. Знаеш какво казва краниста? Той човек е вечерял с Господ. И аз викам, вярно е, вечерях си Господ. Така? Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Преди много години беше това, но един е от случаите ми, в който разбрах, че е жив Господ. Затова го свидетелствам пред вас. Разбрах го, само му казах, защо Господи. Само това му казах. И нищо друго. Нямах време. Аз всъщност виждах колелото, предното колело го виждах, защото тя тръгна да се обръща, аз се държа за кормилото да не си смачкам главата, нали? Той е на месец и я спира там на тия две брезнички, едни тънички. Ако човек хване такова дръвче, ще го щупи сам. Как се задържа там? Не знае. Задържа се, докато дойде крана да хване с въжета, да я изтегли оттам и това е. След това вече на това място не съм ходил доста време, но възможно е да се сложили мантинела там, но нямаше точно там. Иначе мантинела си има по пътя навсякъде, на това място нямаше мантинела. И то вероятно е дадено и за урок за мен. Да внимавам. Да се внимавам, да. Да кажа, сега ми се обади сестра Радка, дъщеричката им и на брат Явор, малката е с положителна проба на коронавирус. Да. Сега, дали е, какво е, що е, не знам, но тя казва, има такава симптоматика, загубила е вкусово усещане и мирис. Да. И това. Явор има някакви подобни признаци, но няма температура за сега, но има някакви подобни признаци.
да се молим за тях, Господ да ги защити, да, ако са заразени, да изкарат леко. Ще се молим, сестра. Аз също искам да благодаря на Бога за всичко, което е извършил в живота ми, защото не могат да се изброят милостите за всеки един член от семейството. И понеже Пътърков казва за него, Тони някога ми е разказвал, той тогава съм много, обаче като е бил и той радист, шофьора и там началника, карали в това там, как се казваше, където служеше. На юг? Горна Малина е служил Антуанет. Там е служил. Да. И някъде тръгнали, обаче то било в зимата и камиона, който са го карали, вика се спусна, вика, и не мога се удържи на пропаста, надолу било като пропаст. И вика, и аз си помислих да липам. Обаче разбрах, че да липна ще се оттепа. И вика се помоли, значи той е от малък вярва в Бога, той много малък. От много малък, като караше мъжа Никола и той се кръсти, като го вижда, че как кара, нали, не го съда, как кара, без да мисли, и той зад мен го наблюдава как се кръсти. Беше малък, много малък. От тогава вярва в Бога. От много малък вярва. И тогава той каза, това беше някакво чудо, все едно сънуваш, все едно не е нормално да стане. Както се е помолил на Господ, не помня как се е помолил, и вика, както е колата вече отива към пропаста и се вижда, че загиваме и тримата, и колата се обърна обратно. Камиона да е. Камиона завил, както е надолу, право надолу, вика, обърна се назад на високото и почва да се качва. Да се качва. Това е да, чудо, благодаря на Бога, той всичко може. И сега искам да благодаря на Бога, миналия път не успях. Бях тръгнала за... Трябваше тук да дойде, аз се бех объркала там, където се събираме в събота. И съм се объркала. Много грижи в семейството, много грижи и съм се объркала. И отивам там и то валеше, ама изобилен дъжд. Аз не си вземах чадъра и викам, ето това е от неразумие, така. Бог е много милостив, обаче неразумие. Слизам от тролея да се качвам за мъта и падам в дъжда долу, както е от тролея. Вече съм на вратата, но съм паднала долу. И си свих този крач. Дойде едно момче, още един човек. Ама още си е в тролея. Не, слизам отдолу на земята, на земята в дъжда и се подгъвам, защото се подхлъзнах от дъжда. И се подгъвам и падам и те дойдеха да ме вдигат там едно момче. И не мога, аз дърпам крака, но не мога да го вдигна. А труда я чака, хората гледат. И благодаря на Бога, нали станах, издърпаха ме. Какво ти стана, те ме питат, нали нещо не съм се струшила. И викам, не усещам нещо сериозно в кръка. Тук усетих, че ми се... И като тръгнах вече да отивам за Ева църква да дам, и усетих в кръка, като все едно тук сухожилията ми са се разтегнали. Така, като усещам, и мъжите са се разтегнали. И почна да ме боли. И на другия ден съвсем вече. И аз съм на работа, викам, как няма да ходя на работа при тая баба, е невъзможно да не се отиде, където приходих с Димчо. Нали? Вярвам и знам, че Бог ме оплава не само да ходя, а просто те искат да се молим, всеки ден се молим тя. А тя вика, умирам ако не дойдеш. И първо си помислих как няма да отида там, как ще отида в Бог. Обаче, на другия ден викам, ще отида на лекар. Не може да не отида на лекар, така си мисля, но не съм казвала на дома, въобще не казвам. И като се събудих, вече аз съм готова да хода на лекар, обаче виждам, че вече мога да хода. Вече мога да хода. И благодаря на Бога и сега, и Бог ме излекува напълно, без нищо. Аз се чудих се какво да помажа, какво да му слагам за тези разтегнати неща. Не знаех какво да правя, нищо, само се помолих Боже. Ти подрежда нещата ти, ако искаш, може да ми изтериш. И пак благодаря на Бога за неговата милост.
незаслужено. Много съм така бърза и внимателна и Бог ми показва колко трябва да съм обратно. И благодаря на Бога и ония пак, когато идва сега в събота, пак така бързах и като се спъна, както бързах и гледам към църквата дали е отворена, ама като се спъна, така влетях, че вече съм до земята. Виждах как ще се пръсна на тротуара. Виждах как ще се пръсна на сосето и изведнъж пак и се виднах. Дълбоко, дълбоко от надежда. Благодаря за неговата незаслужена милост. И така да кажа, сега бях днеска на... На лекар, защото ме боли. Тук е от един месец ме боли реброто. Но боли ме, мине ми, боли ме, мине ми. И няма нищо, нали. Такава ми е сериозно. Те ходих и нямаше рентген, искаха да ме снимат, нали, но нямаше рентген, не работеше. И като си паднала там, да не си го спукал? Не, аз преди това ме бореше. Но съм го спукал. От време на време. Да после да се помолиме. Да, Антуанет Сирил също му предстои. Той не укъм е, но? Тук. Боли го, да. Отида да се оправя. Боли го тук. От отдавна, от два места, още от там, от Германия. И отиде да искат да го изследват. Не знам какво ще бъде. Не се знае. Простатата може да знам, доктора е казал, че трябва да се направи изследване, да не е рак. Къде има болка? Тук. Тук го боли. А и жлъчката за мен? Простата, да, но само как се, защото пък осигуровките му са от Германия, той там е осигурявал и трябва да ходи, за да може да се оправи нещата тук и там. Ама той там не е напуснал работа. Напусна ме вече, край вече, не. Ама то сега тия коронавирус да не затворят границите. Е, той ще стои тук сега. Не, той вече няма да ходи. Ще стои тук. Той ще изведе. Да, да. Той вече няма да ходи. Окончателно е решил. Ами защо не дойде да се молиме за него, че ще дотая? Що не дойде? Що не дойде? Да. Дойде да му положиме ръце, да се молиме за... Знаете ли какво става в нас? Защо ме да? Естествено му кажа го дърпа, защото сънувал, тази може сънува, и че пълно е с дяволи в нас и гущери, тази може сънувал, и той като влизам вика и почвам да ги гоня през прозореца, те отиват в моята стая, отиват навсякъде, и аз ги изгоних от моята стая, обаче едни изгоних от стаята ми, а други не видях къде се избягаха. И понеже Бог му е говорил преди две години, там още в Германия, че трябва да изчистим дома си. Бог му е говорил. Като се не молил. Да, да, спомням се. Трябва, ето моята книга, виж. Ето, тази книга ми е подарена от Здравка от Божурище. Това е книга на сина и Жори. Ето тук се е писал. Жори Георгиев от Божурище. И пише за Исус Христос. И аз се зачетах сега и тук и пише лъжи. И това ми е в моя дом. Разбираш, носят ми такива книги, подаряват ми, а това е за поклука. Има ли някой печка? Като ги хващаме тия, да му даваме да си пари печка. Аз гледам и сега съм... Има ли някой печка? Има сериозно. И при мен идват такива книги, затова го казвам. Даже една имам с дебели корици. Да. То направо си е като цепеница за да се топи. Да. Ако има някой от вас да изгори тая, защото... Аз непрекъснато гледам и чистам, обаче не съм... Трябва да ми ги пращат на мене и да ми ги подарят тези книги. Аз не мога да занимам. Но той казва другото, което е истина. Което е истина, което страшно много те ядосва. Че ние сме натрупали дома, вещоманство. Иво, сина ми, мъжа ми, дома ни е претъскан. Е така. И страшно много това нещо му се е дало, че сме... Това вещоманство се превръща еде... Това е нечист дух, който се превръща един вид като в кошарство. Това му се е дало на него. И той толкова много се ядосва, като и дое сам три навсякъде, въпреки че аз на не ми е три. И страшно много се ядоса и ми вика така, Павло, кай е глужен. Докато аз ще кажа на брат Пейдърбер, вие докато не изчист, че викам, аз ще го викна да се моли за тебе там, където имаш ли ти повето преди. И той вика, ще го викнете, когато изчистим дома си, като не го изчистим, няма да има полза.
натрупвали сте, ама истина, това е истина. Нали, той се ядоса, но това е истина. Викам, аз не мога да накарам никой на сила. Не мога да накарам никой на сила да го направи. И това е проблем, че вещоманство в нас. То е истина. Аз казвам, че е истина. И сега не знам как да се моля. Викам, молете се, Бог да ни освободи от този дух на вещоманство. И другото да ви разкажа на всички близки, той каза, че в Кърт, там, когато е бил в Германия, отива и купува. И ние му се караме от тук и му говорим, че не е нормално. Знам, че не е нормално, обаче вика, не искам да го правя. Не искам. Купувам. А отивам и купувам излишни неща, пълно. Той е дух, вика и в мен дух. И вика, аз не го искам. И се нервирам. Има, това е дух. Това е дух. Трябва да се гони, той е дух. Аз мисля, че това повече този дух върти сестрите, защото като ходиме по чужбина лекаря на екскурзия, те плъзнат веднага по магазини. Веднага по магазините да купуват, да взимат, да трупат и къде и той тук го има сърцето, какво ще го купиш от Франция или от Унгария. Но това е дух, който ги води там по магазините и сега е пълно по тия молове, дявола знае, нали? Кара ги в моловете и те са там. По моловете по цял ден си губят време. По цял ден. И ми се молим и Господ да го освободи от този дух на купува. Не искам, а отивам. И не мога да нищо да не иска. Той като мисли, че не иска... Може ли? Да. Значи, ето това е един пример, такъв казвам, говорим да се молим, говорим да гоним, ама къде е Господ? Трябва да го призовем Него, защото не можем сами да свършим тая работа. Не може без Господ да изгоним когото и да било. Който е гонил из къщи дяволите и гущерите. Ама не става, трябва с Господа да го вършим това. Не може без него. Не, той без съдът е да върши. Ама рефлекса, точно за това го казвам, защото когато човек се старае да живее според Божиите правила, рефлекса му е и на сън да го питнат, то за това се казва така. Та е стара поговорка народна, ама на сън като го питне, първата му дума да бъде Господи. Господи, води ме ти, дай ми сили да се боря, ама той и Господ се бори с тебе вече. Така са нещата и на сън да бъде. Зато и го казваме и зато и не бива да забравяме. Да, някои си мислят, че са много такива благословени и силни и какво ли не, и ще гонят и заклинания правят, ама хубаво, ама без Господ. Откъде ще ми дойде сила? Откъде нашите думи ще имат действие? Няма откъде, ако не е Господ с нас. И така... В такъв момент да призовава името Господне. Да, винаги, на сън, сънува, обаче трябва да... Казваме го, не е аз да давам себе си за пример, защото съм много по-грешен от сигурно от всички, и тук, и от другите хора. Но сънувайки, случвало ми се два пъти, благодаря на Господ, такива мащабни катаклизми, трудни за описване и в момента, в който Господи помилвай, всичко спира. Всичко спира на секундата. Не че аз се събуждам. Въпросът е, че Господ прекратява лукавия, сигурно ме пробва. Как ще реагирам? Да, да. Как, дали ще изпадна в паника, дали може така да ми изпре сърцето, може да ме, на секундата може да ме от страх. Защото те са страшни неща. Човек вижда как загива, как нещо го помита или как потъва някъде. Да, той е дете на това е Тони. И това е някаква негова мания да купува. Цял бос от Германия докарал дрехи, манечки за дедата, за по-големи, за... Абе, той е цветя Софи, той е какво ли не. Пет голями турби закараха на Мирко на децата дрех. Купувал. Е, па всеко едно нещо е евро. И за какво купува? Не иска да купува.
Защото има пари. Ако не е имал пари, Панчо е прав. Няма ги да откъде да купува. Ама, вися, един друг брат, няма да му казвам името, с Германия, дойде и вика, понеже има, оставен, по-едно, съвършено здраво, до контейнер. И той си е купил един корен контейнер такъв и си ги събира тия колонета и ги слага там и ще си ги кара в България. И купува и други работи и той. И накупил и напълни един голем контейнер. Обаче сега не може, нема, нещо е закъсал там, не може да го докара този контейнер. И тръгнал да ги върща по буклуците там, по контейнерите с буклук. И тия го пащат полицаите и го глобяват. Трябва да плащат, да. И казват, за да оставиш тук колелото, трябва да платиш на общината. Трябва да се плати. И аз съм ги натрупал, вика, и сега трябва да плащам, вика, па да ги връщам обратно. Еми, той е наш брат, нали, вярваш се от 50 години. Е, не се ли усеща? Но не може, ето това е пак, да имаме вещомания, да трупам. Викам, вземи си едно койло, защото се мен тук ще ги продам. Къде ще ги продам? А, има такива, дето тук казвате. Е, Панчо мое бе, да, той понеже е по-колко. А, той е велосипеден майстор. Велосипеди, да. Така е, но трябва да се молим за него. Това е такава мания за купуване, за трупане. И за това има си хора, които, нали, ми казват и на мене, нали, някои сестри, казва мъжа ми, вика, жено, даваш ми парите на мене, аз пазарувам. Защото ти за 2-3 дена и моите и твоята заплата, край и после какво да ядем. Като отида на пазара, вика и всичко прочи, и всичките пари ги похарчи, но трупа работи, дето не ми трябва. Дето не ни трябва. А и в харченето има благословение, и в купуването има благословение, и в продаването има благословение. Във всеко нещо, когато Господ те благославя, нещата са не купуваш излишни работи, не продаваш нещо, което ще ти трябва. Нали? Във всеко нещо има благословение. И затова, брат Патрико, който каза, моли се във всеки момент, Господи, да го направи това. Господи, дай ми сили, това не ми трябва, да не го купувам. Моля ти. И той за всеко нещо го питай. За всеко нещо. Ето той сега ви казах, миналия път в събота за този брат от Италия. Не мога да се, не мога. Нали, хубава съпруга си, две дечица, чудесни. В нощно време, порнография. Какво има да гледаш тия бухлуци, тия мъртвоти? И нека свещеник му казал, католически, помоли се на Света Богородица. А, на Света Богородица. Срам е, бе, как на Света Богородица му? Абе, помоли се, бе. То на когото и да бъде си е срамно. И вика, помолих се, една-две години не ме интересува порнография. Ама сега пак обади ми се, моля ти се, пак погледнах, пак почара да гони този дух. Демон, демон. Това е, обладани хора. Направя е компромис. Е, аз по-рано гледах. Да, да погледам, сега пак да пробвам. Пак да погледам. Още малко. Се помолила за сестра Нина Кировов в болница, до страна Бронко Климове. Но се сложи сестра с коронавируса. Няма Нина на Иван. Нина на Иван. На Иван. Николита. Николита. На Иван. На брат Иван. Много е маскирана. А, е с тия маски не ми познава. Да се помолиме, били я сложени в стая с коронавируса, дето са болни. Сега... Кой? Нина. Нина е сложена при тези сестри, не сестри, а медицински сестри. Ама сигурно ли? Че е коронавирус? Тя казва,
двустранна броха, примерно, ама вика са разположили в такава стая, вика е да не знам. Абе, не знам нещо, се оплакват хората и карат да признаят, че... И да се помоля да за моя кръст, пак, че много ме боли. Да се молим и за нея, и за тебе, и за твоите синове, и Господ да ви благослови, иначе се молиме. Нали, за коронавируса, кои има и други, Господ да ги опази. Малката бойка е с висока температура, 37,8 ли беше. Така не е чак толкова високата. Не е толкова. И Доротея и Явор. Доротея и Явор, и Доротея е също положително, но не знаем, нали, Господ да ги опази. Брат Мирослав, първо му казали, беше в болница и щеше, да, с нощи ми се обажда. Първо му казали, че нараснало това там, дето го смятат, че има образование. След като го дълбаха на биопсията, почна да расте. Така е. Така. И очаквали те да намалее, като минава химиотерапията и така. И вика, обажда ми се и казва, ма той доктор дойде и ми казва, че е нараснало. И викам, ти какво очакваш? Химиотерапията не може, не може да му повлия. Но след това се обажда, брата е има положителна на кафаята, ами след няколко часа, като дойде, ми казва, че май не е нараснал. Ами да, докога ще ги слушаш тези говори? Аз му се ядосах и му казах, стига с тия вече, да си ги слушал, какво ще прави, пък очакваш Господ да ти помогне. И да, за него да се помолим, да му укрепи вярата. Ами аз имам температура, той като ми я мери, имам температура. Ти имаш температура? Всеки път, е... всеки път ми е висока. Колко? Той като ми я мери. 37 и 6 и 7 и 6. И забежедай се ми бъде. Вчера е ни ефектове. Ама премери си дома температурата, бе. Той си и термометър. Не бе толкова. Премери си температурата. Нали тук мога? Да, он яде и ходихме в един магазин с Тони и там има такова. Да. И там нямаше. Там нямаше температура. Там нямаше. Винаги да не бидат. Или може да има промяна, сега да видим. Червено. Да, да, ама то и на 37 и 5 е пак и 6. Това си е точно вирусна температура. 37,5 до 37,9 е такава. Може. Не, не още. Ама взимайте мерки, опувайте се, обличайте се. Сега ние не отваряме медицината. Да. Аз ви казах да се трави само, да закъснем половин час, защото ходихме да търсиме. Тя па нема и тя нищо не взима, никакви лекарства, аспирин и парацетамол. Да, да. И намерихме най-после там. И както го е замала две такива аспирин и парацетамол, и температурата е спаднала, кашлица, всичко изчезна. И медицината помага. И тя, понеже не взимам лекарства, затова на мене ги помага, вика. Понеже, нали... Това е вярно. Това е, тя е права. Иначе, като е става ако... резистентна, те вече почва да ни действа. Ние да, антибиотик, да, ние... Така е. Това е вярно, кажете. За Хелоуин, ако може. За Хелоуин да се помолим на децата. За това Хелоуин децата, който да ги опазва. Има, да, не, но ние се молим. На 3, 4, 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 благодарим ти за това Слово Божие, че е достигнало до нас. Благодарим ти за надеждата, която имаме за възкресението на мъртвите. За това, че ти си жив, Господи. Почти всички тук можем да свидетелстваме, че си ни спавел. Живота ни понякога е бил накосан, но ти си ни спасявал и си ни спавел. И затова има една песен.
песен припомниш, що я те сторил, і ще видиш, колко плакам те бедил. Амин. Ти си бил винаги плакам нас, Господи, і спасил си ни, і избавил си ни. И сега те молим да ни уважиш и да ни избавиш. Амин. Да ни избавиш от тоя коронавирус, от вирусите, от заболяванията, от настинките, от проблемите. Да ни опазиш от окавия, защото ни се разбихли и песовете. Молиме те да видиш от баба на глава, от сърце на сърце и да ни изцелиш, Господи, като видиш силата ти от темето на главите ни до пръстите и петите ни. Господи, помилвай ни, слава да бъде живота ти. Молиме те за брат Димчо, който ще отишъл, отиде, може би му прилуша, не знам. И той ще отиде, да ти с него там, Господи, защити го, опази го, Господи. Неговата първа работа, там директно говоря, че занимава с магиотите това. Тия на мистехте ги разби и ги разруши и делата им. Също те молим за сестра Бойка и тя се оплаква от тези съседи, че занимават магии. Моля те, опази, бронирай дъщерите и децата и нея сама да я бронирай. И опази я, молим те за Елка, Господи, това малко 4 годишно детенце, разумия, помилвай я, Господи. Амин, Боже. Тя се страхува, че може би ще отнема това детенце, но ние те молим да ти опазиш живи и здрави. Молиме те да ни пазиш, Господи, когато влизаме, когато излизаме, когато сме превозните средства, където и да сме, ти бъди с нас. Пази ни, молиме те от Сатана, пази ни от духа на Антихриста, пази ни от духа на лъже пророка, който се старае да вкара до момента ни лъжливи книги, лъжливи брошури, за да бъдеме под проклетия и за да може той да ни тероризира. Моля те, Господи, помогни ни да очистим до момента си от всичко това, което те оскърбява, от всяка мерзост, да няма мерзости в домовете ни. Освети домовете ни. Молиме те за нашите родини, обилвай ги, благослови ги. Пази ги, Господи, от всяко зло. Сине Давидов, смири се за нашите брати и сестри, които са болни по болниците. Молиме те за сестра Розалия и за нейната дъщеря Христина. Помилвай Христина и развърши от този пяс, който я измъзва и я тормози, Господи. Не знаем причината, ако е волята ти, разкри причината за това мъчение на това младо момиче. Господи, помилвай сестра Розалия, е вдовица и затова ти си бащата и наставника на вдовиците, защити това семейство. Господи, моля те, за Владимир и за целия му дом. Благослови брат Владимир и освободи го и опази го от лукавия. Амин. Благослови брат му, майка му, баща му, помилвай ги. Моля те за сестра Цонка и за нейния дом. Амин. Господи, благослови Иван. Благослови, Господи, и помилвай дома му, съпругата му. Господи, смили се за сестра и смили се, Господи, и помилвай и нейния дом. Амин. Милост и за слави, който е операция му е правена, помилвай го. Господи Исусе, Сине Давидов, смили се, Господи, за сестра Николина, която е в болница, да. Дори и да е коронавирус, ти можеш да обърпиш това вирус. В името на Исус, да го отмъвриш, да го отмъвриш и да бъде тя изцелена. Моля те, Господи, за Явор. Явор. Или Дороте. Доротея също е с положително изследване. Моля те да ги опазиш. Живота и здравето им силите. Опази ги, Господи. Моля те, опази целия им дом. Опази майка, опази сестра, опази зети, Господи, помилвай ги, там има малко дете. Помилвай целия този дом, защити го и опази го, молим те за
Антоанет от Пловдиво, той е демон, който го кара да трупа, да купува излишни поклоци и да кара тук и да забира неща, които няма да му трябват, си пръска парите. Господи, освободи го, съвършено Господи от всеки лъжник тук. Мир да е в душата му, здраве на костите му и цели ребрата му. Махни тая болка, която е вдясно. Не знаеме какво е, дали е злъчка, дали е черен дроб. Ти знаеш, но те молиме да го изцериш и да го помилваш, Господи. И да го употребяваш и му даваше такава дарба на видение, да бъде между... Той искаше, аз вярвам, че ти искаше. Той да бъде в църквата и да бъде употребяван. Благослови го и цели го, за да бъде употребяван. Молим ти за Иво. Благослови дома му и семейството му. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името да. Сега те молим за Лора, за Емилия. И за бащата на Лора, който е болен от рак. Господи, дай му шанс, дай му възможност да се обърне, да извика към Тебе, да бъде спасена душата му. Твоята воля е този човек да не погине, но да бъде спасена душата му. Господи, милост, милост, милост на сестра Райна и нейните деца. Благослови ти съпруга и целият дом и род. Милост, Господи, за тази сестра, която си отиде. Благослови я, помилвай я и нея. Моля те, Господи, за Димитър и Божидар. Благослови ги. Пази ги. Промисли за бъдещето й. Милост, Господи, и за тях, а и за Николай. И за Господи, за Яков, за Давид, за тия наши братя, които искат. И искат да си намерят другарки в живота и да създадат едни здрави християнски семейства. Слава да бъде името ти. Молен ти за Страверка и за нейния дом, за дъщеря и за внучите. Господи, помилвай ги. Пази ги от този свят. Опази ги от лукавия. Сина Давидов, смили се. На всички наши родини. Молиме ти за нашите сънародници. Пръснати по целия свят, където и да са. Пази ги, Господи, помагай, Господи. Слава Тебе. Молиме ти за брат Иван и неговия дом. И царение на духа, душата и тялото му. И пълна победа. Господи, благослови всеки един от нас, благослови брат Христо, не го знаем къде е. Молим ти за брат Панталей, за неговата съпруга, Семенушка и за неговия син Христо. Минава през изпитание, той е младеж, Господи, пази го от лоши приятели, защото ето народа казва, кажи ми, какви си приятелите, за да ти кажа какъв си. Опази го, Господи, особено млади. И сега те молим, Отче святи и праведни, за този нечестив празник Елоин. Молим те, погледи ми от тази на България и опази децата на България. Амин. От тая зараза, духовна, духовна зараза. Господи, опази децата на България. Амин. Празуми учителите, празуми роднините, да не подлагат децата си, Господи, на такова изпитание, защото аз вярвам, че от теб чух, ония, които носят тениски, дрехи, обувки с черепи кости, отварят телата си за дух на смърт. Молиме те да ги опазиш, Господи, и да ги вразумяваш. Слава да бъде името ти. За Тебе се надяваме и те молиме отново и отново за България. Обади страната на катастрофални земетресения, бури, наводнения, пожари. Господи, тия неща ще дойдат. Писано е, Ти каза, че ще дойдат. Но ние те молиме да няма жертви. Обади ни. И сега всички заедно желаваме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя си ти научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свяли твоето
днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ярко благодарим Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщенец от Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Свети и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, живото говорящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на Авансу Царя Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим те, да раздаваш здраве и помилва, да го простиш. Каквото е съгрешавал малко момчето до този момент, прости го всеки грах, да има на стъпта, да обременем, покри всичко твоята кръв. Ако имаш клещи или заклинание срещу него, разруши. И сега те молим, Господи, изпълни словото върху него. Ти си казал, а повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Ето полагаме ръце върху разбожита и това Слово Божие излезнало от устата ти, Господи Исусе, да дойде върху Него и Той да бъде здрав. Още казва чрез апостол Яков, болните да бъдат помазвани с масло Господно и на молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалец се, кой той умешва, ще му се простят. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. За да ти се простат греховете и това помазание да остане върху те и да бъдат и целено, и съвършено, и целено, и тяло. Божието помазание винаги и навсякъде за те и държава. Амин. Чучево. Какво има? Чумон военен марш. Какво значи това, брат? Амин, амин. Помазваме те си тази проблема в Сина, в Сина и Светия. Амин. За благословени и терени на Духа, душата и тялото. Всички проблеми, чини, прешкоди, рамени стари. В името на Исус да бъдат изцелени чрез силата, действието и огъня на Святия Божий Дух. Амин. Моля ти, Души Святи, моля ти сега в името на нашия Господ Исус Христос, изпълни се стража на Ерда със Твоето присъствие, Твоето сила. И тя да бъде
изцелена в раните на Исус. Помилвай я и цели я, Господи. Исус е прости греховете и цели тялото и слава на благодарение за Тия. Амин. Яса моя кръст и за захарта, Господи, да ме благослови. Помазвате сестра Найрова в името на Отца и Сина и Светия Дух. Да съвършено и целение на духа, душата и тялото ти. Изцели Господи кръста и кръста и изцели тялото ви. Моля те, прегледай на Твоя небесен скенер и изцели всяка и премахни всяка болка на духа, душата и тялото ви. Мир и радост в нейния дом и в нейното тяло. Амин. Други има ли? Няма. Помазнахте в името на Отца, Син и Светия Дух, за съвършено изцеление на дух, душа и тяло, ти си с мир и радост, Господи, ми спаси. Амин. Това е някакъв проведен учителката, вика, че искала си с Хари Потър да ни занимава и вика, че била на светичен зам, защото няма и камера. Може ли да може? Преподавател. Учителката по популярност. Ами, не може би, ще ги отреши, каже, ние не може да занимава с Хари Потър. Его той е на 12 години и на Панчо сина му. Искам да ви разкажеш нещо за библейските легенди. Той казал, не мога да говоря за неща, в които аз вярвам. И тя му тогава му казал, мама, кон вярва добре. Говори за друго нещо. Ще ви кажеш, Хари Потър, аз не се занимавам с магиосници. Това е учителка. И са тия учители. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин, за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за защита срещу силите на тъмнината. Господът те благослови да те изцели, да те пази, да ти помага винаги навсякъде да бъде с теб Святия Дух. Амин. Аз си че брат да се дай помага да ми ги вижда, за че наистина има някакъв Божие така разсмиване. Размивам. Господи, ето има някакъв дух, който я кара да се смее, да се присмива. Това е дух на присмивателство. Ние чуваме от Евангелието, че теме, че се появат присмиватели. Молите да го пазиш да не се присмее над святни неща и така да не се проклетия върху себе. Молите, дай да бъде сериозна. В пълна сериозност, когато чете и слуша Словото Божие, със сериозност да се отнася към всички неща, които са сериозни. Слава да бъде името ти в Твоите ръце, я предаваме и те може да я пазиш от всяко зло. Господи, до край до покаяние, баща и подаримо покаяние, Господи, смирите да има. Амин. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За пълно божествено изцеление на Духа, душата и тялото си, Господи, прегледай го и цели го. Премахни болките в кръста, в краката, където и да има болки по тялото. Моля те от темето на главата, до петните и пръстите на краката, и ни през тялото му и цели го, Господи. Съвършено здраве и съвършено ти в душата. Слава на Господа. Твоите ръце е отдава. Слава на Тебе. Амин. Колеги, аз ги сънувам, съм в 6 септември, това е минало от 6 септември, 90, къде е 87, това са 23-40 години. И ги сънувам, и се мола за те. Господи, ако са живи и помилвай, ако са умрели и са сгрешили нещо срещу мене, прощавам ги. Помилвай ги, Господи, и заспивам. Какво да правим? Да се молим.
себе. И аз ми дарувам на ги, ти е моите. И какво да правя? И аз това правя, Господи, понеже моите съученици и съм решил против мене нещо. Прости му, аз му прощавам, Господи, и ти му прости и натам. А тя е страх, че ще дойдат умралите да я взимат сега. Няма да те взимат. Това ще те взима, Господи, той Господи. Господи, ето помазал си ця тезка в Библията на Отца, Сини и Светия Дух за съвършение и целение на духа, душата и тяло. Моля ти и цели, Господи, премахни тая температура. И цели тялото им от температурата, душе, святи и затопли тялото и цели я. Дай съвършено и целение на духа, душата и тялото. Моля ти, Господи, и за Антоанет, Господи, мили се, Господи, за Павлце. Отивай внимание, тук си имаш хубава работа, лека, спокойна. Господи, молете, възстанови го съвършено и освободи го това, което го кара да прави неща неразумни. Да взима дави, да харчи пари безмислени. Господи, помилвай го, промисли и за него, ето молих се за тия младежи, нека и той да бъде без тия, които да си намери една верна другарка, християнка и да създаде едно прекрасно християнско верно семейство. Помилвай го и благослови го, слава да бъде името ти, в името на Исус се моли. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Духа ми, запълно Божествено и целей на Духа, душата и тялото ти. Амин. Господи, укрепи здравето ви. Моля ти, Боже, нейния съпруг е на смъртен одър. Мили се над него, подари му покаяние. Моля те, Господи, дай молитвен дух да се моли за него. Господи, и да му прости всичко, каквото той е съгрешил. А и тя да се моли, ако му е съгрешила нещо, ти да й простиш, Господи, и той да бъде помилван. Мили се на твоя дом. Помилвай ги и благослови ги. Амин. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. За първо Божествено и съдържа в душа и тяло, за защита срещу вируси, настигки, заболявания, фармования, катастрофи. Господи, бъди го по пътищата, бъди за него, Господи, ръководи го, моля те и за неговата дъщеря. Разумявай, бъди и помагай, също и за майка и Господи, бъди ги към спасително покаяние, Господи, спасът душите и Господи, помилвай ги, Боже, слава да бъде ни върши. Мощен и силен си, ти променя сърца и вътрешта си, ти привличаш към себе си и спасяваш людите. Амин. Амин. Има някакво поведение да ги кажеш? Виден е да ги кажеш? Готове. Значи за Димче. Да. Виждам го облечен да го спортен екип. От, на каратура беше. За кой? Димче. Облечен в спортен екип и се е качил на халки. Ще играе на халки. Гимнастика. И по принцип трябва да играе гимнастика, да се движи. Тото той се лима. Абе, той е готовно каза, той... За Христина. Виждам сив вълк толкова. Е, демон, демон. Да. И за Антуанет. Значи за Антуанет... виждам един кон. Конска глава по-скоро кафява с юзди. Какъв кон беше за цвет? Има риш кон, има кафяв кон, има бял кон, има черен кон. Има... Ама той е какъв, не ти го виде? Кафяв няма. Кафяв. Не е риш. Еми, има влияние от някакъв дух. Да. Некъв дух, може да е комунистически.
Мястото му е в църквата, това чувам. И другото не чувам. Мястото му е в църквата, където и да е. Ние не казваме тук да идва, но е добре и тук. Защо? Тук го познаваме, какво се притеснява. Той да не види, че ние сме нещо повече от него. И ние имаме проблеми, той боли кръка, оня ръката, всеки си има по нещо. Нема да, не бива да се притеснява. И на Божидар го казах военен мак.